Ако имате достъп до благодатта, то как е изявено това? Трябва ли тази благодат да повлияе на моите решения и действия днес и утре? Престъплението на Адам е повлияло на живота ми днес. Но Христовата благодат се възцарила в мен чрез истинска праведност и ме води към вечен живот. Миналия път говорихме за оправданието чрез вяра и че с това темата за оправданието чрез вяра в посланието на апостол Павел до римляните е приключена. И наистина е така. Въпросът как един необрязан езичник получава оправдание чрез вяра, с това е приключен. Павел потвърждава това със следната фраза. Римляни 5 глава и 1 стих. И така, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашия Господ Иисус Христос. По аналогия с изграждането на къща, Павел в първите 3 глави извежда нулата. Тоест, той изравнява всички, обрязани и необрязани, под грях. С това той показа, че и едните и другите се нуждаят от едно и също оправдание, а именно оправданието чрез вяра. Той говори за това в 4 глава. Това беше първият етаж на къщата. И на този етап за много християни идеите на Павел приключват. Какво още може да има относно оправданието чрез вяра в Господа Исуса Христа? В този момент пътят на спасението за много конфесии вече е достигнал своето съвършенство. Но това е само 4 глава. Мисълта на Павел продължава. Това, за което ще говорим по-нататък, за много християни не е отъпкана пътека. Така че ни чакат открития. Да се върнем към текста. Струва си да се чете в светлината на историята на Израел. Тук е отразена мечтата на еврейския народ след Вавилонския плен. Изминали са вече повече от 600 години, откакто Езекиел гледал във видение Божията слава да напуска храма и земята на Юда. Това е следствие от греха, но същият Езекиел видя как Божията слава ще се върне, а с нея и милостта към Израел. Милост е едно от значенията на думата благодат. Вече 600 години евреите чакат тази възможност – да имат мир с Бога и достъп до Божията милост или благодат. И ето Павел твърди, че желаният и дългоочакван мир идва чрез вяра в Иисуса Христа. И така, оправдани чрез вяра, ние имаме мир с Бога чрез нашия Господ Иисус Христос, чрез чиято вяра получихме достъп до тази благодат, в която живеем и се хвалим с надеждата за Божията слава. Нима това, което чакаме от 600 години, се постига толкова лесно? Да, казва Павел, и сега се хвалим, че очакваме Божията слава. Тя ще дойде не в Иерусалим, а при вярващите по цялата земя, от обрязаните и необрязаните. Но възниква въпрос. Ако имате достъп до благодатта, то как е изявено това? Къде е благословението ви? С какво можете да се похвалите, за да докажете, че Бог е милостив към вас? Първото, заявява Павел, е надеждата. Но не само. Хвалим се с надеждата за Божията слава. И не само с това, но ние се хвалим с страданията, знаейки, че от страданието идва търпението, от търпението – опитът, от опита – надеждата. Но нима това доказва Божията любов към вас. Страданието. Много различни хора страдат по света, но надеждата не посрамява. Защото Божията любов се изля в сърцата ни чрез Светия Дух, който ни е даден. Доказателството за Божията любов не е богатство, власт или победа на бойното поле. Бог показа любовта си към църквата в деня на Петдесятница, когато Светият Дух слязал върху апостолите. Не пари и власт. Апостолите, отивайки в храма, казали на слепеца. Книга Деяния, 3 глава и 6 стих. Сребро и злато нямам, но това, което имам, това ти давам. В името на Исуса Христа от Нацерет стани и ходи. И като го хвана за дясната ръка, той го вдигна и изведнъж нозете и коленете му се укрепиха и той скочи. И започна да ходи и влезе в храма с тях, като ходеше и скачаше и славеше Бога. Виждайки това, хората се затичали да видят какво се случва,
как е станало това. И Петър, като видял народа, започнал да проповядва за Иисуса и проповедта му завършва с думите: Бог, като възкреси Сина си Иисус, първо при вас го изпрати, за да ви благославя, като ви отвръща от злините ви. Светият Дух е несъмненият знак за Божията любов. Ето още думи на Христа, които са записани в Лука 11 глава. Кой баща от вас, когато синът му поиска хляб, ще му даде камък? Или когато поиска риба, ще му даде змия вместо риба? Или ако поиска яйце, ще му даде скорпион? И тъй, ако вие, бидейки зли, знаете как да давате добри дарове на децата си, колко повече Небесният Отец ще даде Светия Дух на тези, които го искат от Него. Ето защо Павел казва, че Божията любов е излята именно от Светия Дух. Мисълта на Павел е, че ние сме уверени в Божията любов към нас. Защото Христос, докато бяхме още немощни, в определеното време умря за нечестивите. Защото едва ли някой ще умре за праведника, макар заради добър човек някой и да реши да умре. И следват важни думи. Но Бог доказва любовта си към нас с това, че Христос умря за нас, когато бяхме още грешници. За много християни тук свършва пътят на спасението. Какво още е необходимо? На Голгота е платено за греховете ми. Това е. Спасен съм. Не е ли така? Но Павел продължава. Затова много повече сега, след като сме оправдани чрез Неговата кръв, ние ще бъдем спасени от гнева чрез Него. Какво е това бъдеще време, ще се спасим? В крайна сметка, ако вече съм оправдан, какво означава ще се спасим? Защото ако, бидейки врагове, бяхме помирени с Бога чрез смъртта на Неговия Син, то много повече ще се помирим чрез Неговия живот. Оказва се, че смъртта на Христос ни примирява с Бога, но ни спасява животът Му. Как така? Това е основната мисъл на Павел в 5 глава. И това е следващият етаж на нашето спасение, който Павел изгражда. Но не само това, но и се хвалим с Бога чрез нашия Господ Иисуса Христа, чрез когото сега получихме помирение. Какво означава хвалим се с Бога? Това означава, че се хвалим с връзката си с Бога. Той ни чува и ние Него. И имаме всичко това чрез помирението, което получихме чрез Иисуса Христа. Друг път за това няма. Но как става това? Това повдига един разумен въпрос. Как смъртта на Христос може да ми повлияе? Той е друг човек и веднъж умря някога на кръст, някъде в Палестина, а аз съм римлянин. Помним, че писмото е написано до римляните. Аз съм римлянин, дори не знам къде е това. Как това може да повлияе на живота ми? И ако този въпрос можело да бъде зададен от римлянин, тогава той е още по-актуален за мен 2000 години по-късно. Как смъртта на Христос може да повлияе на живота ми днес? И Павел дава пример. За това, както чрез един човек грехът влезе в света и чрез греха смъртта, така и смъртта премина във всички хора, защото в него всички съгрешиха. Той сякаш казва, вижте, живял е някога Адам и неговото деяние, а именно грехът, е повлиял на цялото човечество, без изключение. Във всички времена и във всички народи хората са станали роби на греха. Всички сме получили греховна природа при раждането си. Следователно, вършим грях. А с греха дошли болестите и смъртта. И всичко това е дело на един човек. Така че ако постъпката на Адам, в който сме били и ние като негови потомци, може да повлияе така върху всеки по всяко време, тогава защо делата на Христа, ако съм в Него, да не може да повлияе на живота ми днес? Между другото, в оригиналния текст няма думата «в Него». Следователно, аз не съм виновен за греха на Адам. Не съм получил неговия грях. Получил съм греховна природа и робството на греха по наследство.
Следователно, аз съм направил вече мой собствен грях. Правилният прочит на този текст е: следователно, както грехът влезе в света чрез един човек и чрез греха смъртта, така и смъртта премина във всички хора, защото всички съгрешиха чрез собствените си грехове. Но някой би казал: значи, ако всички съгрешават, то аз умирам вече не заради Адам, а заради моите грехове. И значи, че не деянието на Адам ме засяга, но моите постъпки. Но Павел дава пример. Защото и преди закона грехът е бил в света. Но грях не се вменява, когато няма закон. Смъртта обаче царуваше от Адам до Моисей и на онези, които не бяха съгрешили, както Божията заповед престъпи Адам, който е образът на бъдещето. Павел сякаш казва: нека да разгледаме периода време от Адам и до Моисей. И до момента, в който законът бил даден на Моисей. Законът все още не е даден. Това не означава, че изобщо няма закон, защото Павел пише, че грехът вече е съществувал. И ако има грях, значи законът е съществувал. Но все още не е бил като завет за хората. А това означава, че грях не се вменява. Но хората все пак умирали. Те не отхвърляли Бога както Адам, но умирали. И това предполага, че те са умирали не само за своите престъпления. Дори и да не бяха съгрешили изобщо, пак щяха да умрат. Не защото са виновни за греха на Адам, не, но смъртта вече е навлязла в човечеството. И така, действието на един човек може да засегне всичките му потомци, без значение колко време е минало. А сега Павел се фокусира върху Христос. Но дарът на благодата не е като прегрешението. Защото ако прегрешението на един стана причина за смъртта на мнозина, то много повече Божията благодат и дарът чрез благодатта на единия човек Исус Христос ще преизобилства за мнозина. Ако деянието на Адам е действало безотказно в хората, както самата смърт, тогава защо постъпката на Христа да не може да действа в обратна посока? Павел казва, че действа. Освен това, той използва израза много повече. Какво може да бъде по-надежно от греха и смъртта? Все пак тази двойка никога не е засичала. Но Павел казва, че благодата на Христа е още по-надежна. И дарът не е като съда за прегрешилия. Защото съденето за едно престъпление води до осъждане, а дарът на благодатта за оправдание от много престъпления. Но за какво говори Павел тук? Само за оправдание от минали престъпления ли говори? Или говори за промяната в живота и действията ми днес? Престъплението на Адам повлия на живота ми днес. От него наследих влечението към греха. Не греха, а влечението към греха от моята грешна природа. И това се отразява на живота и решенията ни днес не виртуално, а реално. Извършваме грях. Така че когато Павел говори за благодата на Христа, за какво говори? За юридическо оправдание и прехвърлянето на името ми от една небесна книга в друга? Или той казва, че тази благодат трябва да промени истинския ми живот? Трябва ли тази благодат да повлияе на моите решения и действия днес и утре? За съжаление, много хора смятат, че не. Достатъчно е само оправдание, а с благодата просто се покриват моите минали, настоящи и бъдещи грехове. Но благодата не може да повлияе на живота ми. Аз съм в грешна природа и не мога да не съгреша. Влиянието на постъпката на Адам е толкова силно, казват те. Но за какво говори Павел тук? Той казва, че влиянието на делото на Христос на Голгота трябва още повече да повлияе на живота ми. Да видим внимателно текста. И ако поради престъплението на един смъртта се възцари чрез единия, то много повече приемащите изобилно благодатта и дара на оправданието ще... Тъй какво ще? Какво ще правят? Написано е, ще царуват. Къде? В какво ще царуват?
в живота, чрез единия Иисус Христос. Какво означава да царуваш в живота? Четем още. И тъй както чрез прегрешението на един дойде осъждане на всички хора, така и чрез праведното дело на един на всички хора дойде оправдание за живот, защото както чрез непослушанието на един човек мнозина станаха грешни. Какво означава станаха грешни? Това статут ли е или са реални грехове? Така и чрез послушанието на един мнозина ще станат праведни. Както под израза мнозина станаха грешни се има предвид истинския живот, така и под израза мнозина ще станат праведни се има предвид не само оправданието, но също и освещението на живота на човека в Христос. И за да не се отвличаме от мисълта, нека пропуснем един стих и да прочетем 21-я. Така както грехът царуваше, причинявайки смърт, така и благодатта да се възцари, дарявайки оправдание за вечен живот, чрез Иисус Христос, нашия Господ. Какво означава изразът «царуваше грехът», ако не са реалните действия на хората? Точно по същия начин, само че в обратна посока действа благодатта, правейки хората праведни в реалния живот и действия. Пропуснахме 20 стих. А законът дойде след това. И по този начин се умножи прегрешението. А когато грехът се умножи, благодатта се яви в преизобилие. Законът трябва да се разбира в контекста на 13 стих. Евреите вярвали, че те са избраният народ и само на тях, чрез Моисей, е даден законът. Другите народи не са имали закон. Но какво означава фразата «нямало закон»? Това означава, че не е имало народ, който бил с Бога в завет, в чиято основа бил този закон. Но закон имало, защото е имало престъпление. А за да има престъпление, трябва да има какво да се престъпи. Но когато евреите влезли в завет, основан на закона, тогава престъпленията се увеличили, защото вече били в завета. Но заедно с закона Бог дал и шатъра, където били правени жертви за очистване на греха, сочещи към Христос. Но истинската благодат е Христос. Но тази благодат не само измива миналите грехове, но и променя живота на човека, сега и в бъдеще. Това е, за което говори Павел тук. И тъй, Павел не спира до оправданието. Оправданието не е всичко. Това е първият етаж. Но има и втори. Това е промяна в живота. Ето какво е благодатта. Тя не просто очиства миналите ми грехове. Променя ме днес и в бъдеще. Променя моите решения и действия. Благодатта на Христа трябва да работи в мен, както е действал преди грехът. Той ме заставял да правя грешни неща и чрез това ме довел до смърт. Но Христовата благодат се възцарила в мен чрез истинска праведност и ме води към вечен живот. Възможно ли е това? В крайна сметка знаем колко здраво грехът се е вплел в духовната ми природа. Възможно ли е да се променят последствията от действието на Адам? Павел казва, че Христовата благодат е по-голяма. Действието на Христос на Голгота е още по-силно, за да промени живота ми, ако разбира се вярвам в Христос и пребъдвам в Него. Нататък, в цели 3 глави, Павел ще обясни как работи този механизъм. Ще бъде интересно. Не пропускайте.